Окей. Това не е една къща, отвън са блести слънцето и няма много да я видите. Но както е, влизаш от отворната врата. Нагоре се покачваш за втори етаж. Аз съм си закачил на камбанка, като винаги се чува като някой отвори вратата. Така, ето сега. Living room. TV-то. Чакай малко, сега ще ти кажа, не знам. Ето ги. Ето го пердето. Ето го, отблизо детайла. А това също с златен мотив. Ето ми го бара.